Започваме интервюто с един от най-големите таланти в българския футбол, Доминик Янков. И веднага за мача с ЦСКА София за купата на България в сряда. Доминик, готов ли е Лудогорец за това гостуване, този първи полуфинал? Ами да, мисля, че така събрахме се всички от националните отбори. Според мен отборът е готов, тренираме така здраво. И така мисля, че сме готови за този матч и за всички матчове, които остават до края на сезона. Тази триседмична пауза за националните отбори може ли да се отрази негативно върху формата на отбора заради многото отсъстващи футболисти? Аз не го мисля това нещо, защото момчетата са тренирали доста здраво, доколкото разбрах. По два пъти на ден, също така са имали приятелски матч срещу Етър. А и ние бяхме за националния отбор и там играхме мачове, така че мисля, че всеки е в кондиция. Лично ти в каква форма си? Как би определил този турнир в Анталия, в който ти взе участие с младежкият национален отбор? Ами аз лично добре се чувствам, мисля, че съм в добра форма. В Анталия така се представих също доста добре. Отборникът цяло също се представи добре, което е най-важното нещо. И това е, мисля, че се чувствам добре. Да се върнем към мача с ЦСКА София. Съперникът е с нов треньор. Това може ли да се окаже решаващо в изхода на този сблъсък? Ами това нас не ме притеснява, че имат нов треньор. Ние просто, както казвам, се готвиме да играем по най-добрия начин, да слушаме нашия треньор какво иска и да го покажем на мачовете. Последното гостуване на Лудогорец на ЦСКА София завърши 2-2. В този матч ти се отличи с две асистенции. Игра много силно. Очакваш ли сега да повториш това представяне, ако получиш, разбира се, доверието на треньора? Надявам се, да. Първо да играя и мисля, че ако играя винаги, абсолютно всеки матч давам всичко от себе си и така ще се опитам да съм полезен за отбор. Ще отстрани ли Лудогорец този съперник и въобще как очакваш да се развие турнир за купата на България? Ами, мисля, че ще е така доста интересен матч и труден матч за нас, но аз съм сигурен, че ако ние си играем нашата игра, ще спечелим. Как според тебе се развива битката за титлата до момента? Мисля, че този сезон така е доста интересен. Има много силни отбори, особено в шестицата, които са. Всеки матч така, особено срещу нас, всеки играе срещу, на 100%, така че мисля, че ние просто всеки матч трябва да излизаме за трите точки и да си го направим лесно за нас. Зададах същия въпрос и на Светослав Дяков в предното интервю. 9 точки преднина. Колко близко и колко далеч е отборът от титлата към момента? Как ти би коментирал тази преднина? Ами, има още доста мачове. Така че пак казвам, ние всеки матч трябва просто да правим това, което треньора иска, да излеземе така мотивирани и всеки матч просто да побеждаваме. В личен план, ти как би характеризирал сезона до този момент и в първенството, и в европейските клубни турнири? Ами, аз мисля, че така добре се представих. Има още много да се уча, все пак съм на 20 години. Но така гледам на всяка тренировка да научавам неща на много добри футболисти. И така се надявам да се подобрявам с всяка тренировка и всеки матч. Тази есен отборът отново игра в групите на Лига Европа, срещна водещи отбори, особено Тотнам. Ти какво успя да научиш от двата матча с този английски колос? Смятам, че така
нивото е доста голямо там, особено срещу такива отбори, те играят много така активен футбол, играят бърз футбол, също така са агресивни в защита и в атака, така че просто в такива матчове трябва да гледаш да правиш максимално по-малко грешки, за да не те наказват отборите. Можеше ли отборът да спечели все пак някоя точка в евротурнирите този сезон и да не постигне този негативен резултат? Разбира се, че можеше. Тук също има много добри футболисти. Но просто така мисля, че в такива матчове трябва да играем заедно като отбор. И мисля, че това ще стане за бъдеще и също така се надявам. Да се върнем на турнира в Анталия. В неговия край ти беше обявен за играч на турнира и получи награда. Как гледаш на този приз? Какво значи той за теб? Ами радвам се много. Така трябва да благодаря също на съотборниците ми там. Те също добре се представиха, както аз, така и отбора. И просто това ми е целта винаги така да играе добре и да вървя нагоре. Съжаляваш ли, че в случая не игра за представителния тим срещу Швейцария, Италия и Северна Ирландия? Ами мисля, че за всеки млад футболист това е мечта да е в мъжкия национален отбор, но това е решението на треньорите. Аз ще продължавам да се доказвам и се надявам отново да съм там. Ще играе ли български национален отбор отново на голям футболен форум? Не говорим само за представителния тим, но и за младежкия или за някои от юношеските формации. Ами надявам се, дай Боже, мисля, че ако така момчетата успеят да излязат в чужбина в правилните отбори и там почнат да играят, мисля, че това ще е най-хубавото нещо, защото има много талантливи момчета. Благодаря за това интервю.